В наближаване на великденските празници ще направим едни нетрадиционни яйца. Те ще бъдат сладки, ще бъдат обвити в шоколад. Трябват фъстъчено масло, няколко 2 супени лъжици мед. Винаги облизавайте лъжицата. Добавяме маслото, доразбъркваме, за малко да забравя. Нали знаете? Не може десерт без сол. Съвсем мъничко, колкото да го овкусим. Защото не само соленото се овкусява. Хубаво разбъркваме и добавяме брашно. В нашия случай бадемо. Така, малко е, затова ще добавим още. Целта е, когато обърнем лъжицата, да не изпада топчето. И с помощта на 2 лъжици прибираме в хладилника. На водна баня, заедно с малко зехтин, ще разтопим черен шоколад. В него ще тункваме нашите великденски яйца. И с помощта на една клечка за зъби тункваме.